Благодаря Ви, госпожо председател. Уважаеми колеги, този закон дълго време беше разглеждан в комисията на парламента. Даже и президентът наложи вето с ясното съзнание, че ако искаме България да се развива, ако искаме икономиката на тази държава да бъде поставена на други релси, ако искаме следващото управление, където сигурен съм, че може би и БСП да взимат участие, и те да измъкнат България от това състояние, в което е в момента, ние трябва да намерим лостове, как и по какъв начин да привлечем външните инвеститори. Аз мисля, че този законопроект с този праг, който в момента е поставен 250 000 евро, според нашите данни, според нашите изчисления, дори и този праг е много висок. Уважаеми колеги, вашите аргументи не можаха да съвпаднат с аргументите за развитие на икономиката на България. Вашите аргументи са аргументи, че службите имали доклад как и по какъв начин трябва да се пречи на икономиката. Ние веднъж за винаги трябва да кажем, че тези служби трябва да работят за интерес на страната, за интереса на развитието на икономиката. Ако тези служби под ръководството на вице-премиера в момента не работят за интереса на страната, аз се учудвам опозицията защо го подкрепят. Или една икономика, където ежедневно се нуждае от инвестиции, ако допуснем наново милиционерския подход да влезе и да пречи за развитието на икономиката, аз с това нещо не съм съгласен. Може би за пръв път, колеги, през толкова години в този парламент се разглежда такъв един законопроект и с тези предложения, аз съжалявам, че съм пропуснал възможността да направя предложение, 250 000 евро са един нормален, добър праг. Може да изкараме още аргументи. Аргументи колкото искате. Разбира се, само ако вземем Америка, ще видите, че американците дават визи даже без да питат кой си, откъде си, при определен праг, мисля, че беше около 500 000 долара. А ние застанали сме тук, само преди малко чух, като че ли така достатъчно ни облъчи оне ден председателя на албанския парламент и почнахме да се сравняваме с аргументи на Албания, как и по какъв начин са били изгонени чуждестранните инвеститори, как и там не допускали други инвеститори. Уважаеми колеги, на северо-западна България са необходими инвестиции. Уважаеми колеги, за цяла България е необходимо развитие на икономиката и растеж. А пари няма. Благодаря ви. Аз смятам, че трябва да подкрепим така, както е предложен законопроект. Благодаря ви, госпожо председател. Господин Червенкондев, като че ли в обществото се чу вашето последно изречение. Службите са да гонят хората. В момента това правят, наистина. Службите в България не работят за интереса, за националния интерес. Службите в България работят, вие знаете за какви интереси. А доколкото до репликата на госпожа Нинова. Госпожа Нинова, аз често пъти виждам на тази трибуна, когато сте убедени в аргументите си. Ползвате изрази като излезте да се разберем като мъже. Този път не бяхте убедени в аргументите си. Благодаря ви. Така, за изказване.